Отваряме продукта Cinema D4. През това време проверяваме микрофона. Добре работи. Това е първия ми урок. Посвещавам го на моя приятел от Свобода блок 14, Велин. Така, програмата е много лесна, състои се в два реда. Продуктът е за анимации и графики. Изключително интуитивен и лесен. Тази програма ще демонстрира точно това. Първото нещо създаваме от MoGraph MoText. Текста ще бъде името на моя приятел, малкото му име. Избираме шрифт Arial Black, Steel Bold, големина 8. OK. Сега даваме дълбочина на текста 80. Примерно казвам 80. Така. Височина също 80. Лесно запомнящо се. 80 на 80. Текстът е почти центриран. Още малко ще го увеличиме на екрана и ще го центрираме. Като го преместиме, малко ще го завъртиме. Ето така. С което оформянето на текста приключи. От менюто с ефектите избираме Explosion FX и го правим Children. Explosion го правим Children на моят текст. Сега настройките. В самото начало ще бъде 0. Края му ще бъде на 90-тия фрейм. И тук стойността ще бъде 100%. Така. Пробваме. Избираме Multi-Windows. Така. Проверяваме още един път. При началото на клипа е 0, в края е 100%. Сега избираме, затваряме записа и пускаме видеото. Перфектно. Програмата работи. Сега спираме на Multi-Window режим и трябва да направим един рендеринг. Ще пуснем. Не, първо ще направим един рендер view. Ето го рендер view. Има съвсем малки тук дефекти, които трябва да се отстранят, но това сега не е нашата цел. И сега пускаме Make Preview, AVI формат. И виждаме, че ето тук почти е готово, вече е готово. Това е нашата анимация. Подаряваме на приятела ми с най-добри чувства. Това е за сега. Всичко добро. До следващия път.